Гледайте двубоя Джейк Пол срещу Майк Тайсън на 21 юли на живо по Netflix. Джейк Пол идва след победа над Райан Борланд чрез нокаут, която е трета поредна. Той има общо 10 мача с 9 победи, 6 от които чрез нокаут, както и има една загуба. Майк Тайсън се завръща на ринга след равенство срещу Рой Джонс. Железният Майк има общо 58 професионални мача, като е победил в 50 от тях, 44 от които чрез нокаут, както и има 6 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Джейк Пол. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.